Какво става, хора? Аз съм Тихон Манев от Fishing Donut TV и днес отиваме сме отправител на река Тунджа за пастъра. Както видите, екипирал съм с жилетка, чанта, шапка, очилани, щивали. Просто го дават после времето да се оправи. И зато съм се екипирал, ето ми е любимата въдица, Филостаф Финенсо. С нея ще ловя днеска. Вчера бях за риболов на щука. Хванах една много хубава щука и тук ще кача снимка. Но забравих да снимам и плюс нямах батерия на телефона, имах 6%. И да, съжалявам, не можах да направя клип. Знам, не съм качал от много време, поради причината, че ще ходим с моя приятел за риба. Като фаним нещо, винаги забравяме да снимаме. Той си мисли, че го е снимал, аз мисля, че съм го снимал и така прибавя се клипа. Сега ще се включа от автобуса вътре в него, като чеме за баните. Да се надяваме, че фани някаква пастърва, хубаво. Взел съм клатушки, мейфлайчета за пастърва, воблерчета и либри. Съм взел от всичко да пробваме. Все пак, знаете, че в един риболов трябва да се експериментира. Трябва да се пробва от това и ще намерите идеалната проводка или накратко тайната игра на рибите. Първо ще пробваме на моста на баните. После се пуснем надолу, да видим къде има риби. Ако не се пуснем на наше място, където нашия приятел фана пастървата там, фана на мейфлай, зелен цвят, 2 грама глава, но много хора ни казват, че явно не можем да хванем рибите, защото сме много тежки глави. Сега ще сменим главите. Взел съм на яри 1,3 грама и да се надяваме, че ще хванем. И хай, хора, се върна в автобуса след малко. И така, хора, сега с моя приятел седнахме да хапваме. Тук сме си взели количка в водичка. Сега ни ще хапнем. Глъмна баня. Вид вино няма. Да, вид вино. Няма какво. Не е базикан за. Сега тук седнахме да хапнем, като видите, аз съм екипиран като човечето от Мишелин, защото трябва да се прави клип. Да. Това на граница на моя приятел. Само, че нагоре се слага това нещо, не на корема. Кое бе? Ей ти? На гърдите, то така му съм на гърдника, не сме Ти си го направил за тебе, аз ми е малко по-широко. Не, на мен ми широко. И така, хора, сега ще хапнем. Ще отидем до магазина да вземем нещо и почваме кефалите. Ти кефали, бе? Пастърите, много се объркаме. Ми не са свикнали тук. Да, ние сме свикнали тук да не отидем за кефал. Да, почваме пастърите. И другото, което искам да ви кажа. Искам задължително да се абонирате за моя якия канал в риболов на кефал и пастърва. Extreme Fishing. Това е просто един брутален канал. Отскоро го гледам, просто влюбих в този канал. И да, сега ще хапваме. Чакай сега, искам да кажеш какво става вчера. Какво става? Вчера ти какво хвана? Да. Вчера хванах първата щука на спини. Ей, така ще кача снимки. Нема, аз го казвах още в интрото, бе. Да, аз го казах, хора. И да, ще хапнем и се върнем след малко. Айде! Така, хора, сега с моят приятел да идваме тук на едно място. Обаче проблема е, че ще да си извадя очите. Така пълно с пастърва, хора. Но обаче Денисав някак си без да иска си цопна още с движат при мамката и ги оплаши. Оплаши ги буквално, това стана. И аз без да искам цопнахме и поради причината, че аз гледах да се скрия. Те не се получиха много нещата. Ей, тук за точно. Аз го виждам, виждаш го. Идеална дистанция направи. Откачи ли си? Тук има риби, бе. Виж? Тук има риби, виж. Ти риби ли са, да? Я виж коя яка ще бучи са, хора. Забравиха да ви покажа. Клачката, която използвам днеска е на Яре. Злати свят, 2,5 грама. Народ съм турил леко по-тежичка, защото тук има дълбочинка. И за да може да пропада. Докато... видях ги. Ей, къде са, там са забили от дървцето. Ей, тук, точно на 2 метра са от мене.
Даже ама аз ми взима маняк. Бре, как не са фаната с кука. Той май беше обаче американка. Чай, че се опашиха, брат. Чай, са, пази се. Добре ли си, бе? Но той желязо, как не го виждаш? Ето го, бе. Не можах, много избързах, бе, кора. Снимам, брат. Го кефала, човек, 2 пъти ма ударса, ако и на третия път не се тако. Не. Аз си можах да фърля като хората. Моля? Харесаха тази колачка златито. Моля? Там виж ги от дървото. Мислех, че имам, а няма от. Аз съм тук се зашумих до нас. Бре, много са. Идеално. Идеално. Ето го кефал. Ето го. Той кефал ли пастал ли го пред мене? Ето го пред мене. Пред мене го. Пред мене. С две думи като диверс фишинг. Аз пък диверс фишинг като екстрем фишинг. Или като вода фишинг. Чай само да си видя са фулото, да не ли ме. Ходи ми се едно момче, Дидо, той е много приятно. Той си ни пратил, но не мисля с него да качвам, защото и той няма интерес към тия работи. Да, той няма интерес към тия. Тук бе. Значи не ще да взимаш хора, май снимам колачката, ще чува. И яре ти сърфищи. Да, те в момента. Кое? Сега ако това сецето да им дам аз една вибрация. Да, бе, слава, аз съм на... Виж, ще въвля много там не пише, върчи, искаш да розово, за пастърва. Ма то сецето изобщо става ли за пастърва? Виждам какво ще пасат. Примерно аз, мисля, че казвам, видя ли ги, нещо беше добро, ама се пусни да не се чуш. Аз съм го отпознал, не чу ли, че се чуй? Виж. Виж колко леко предърпани са. Конецът е много тъмен. Видя ли? Пак взима. Добре, виж сега. Ма аз не видя. Брат, даже после като кача видеото, искам само да видиш какво леко дърпам. Видя ли? Нали те виждам сега? Ей, ти направи. Ми пак е такова. Стигни с леко. Ей, те мисля. Така хора ще се повърнем след малко. И така хора, сега си дойдоме на наше място и понеже вали дъжд и няма къде да се скрием и решихме да си направим тук едно нещо много якичко. Просто тук имаш някакви чупени клони, викаме да ги турим. Буквално тук турихме един клон тук и горе натурихме листа и вижте го кое стана навътре. Може влез да стигнем. И тук нашето място, това не е най-любимото място за риболов на Тунджа, понеже тук винаги фащаме, няма значение костури. Нищо, че са... Штука сме хващали, пастъра сме хващали. Нищо, че са в забрани, тук и пастъри са ми фащали. Да, то така. В смисъл, ние идваме за пастър, но някой път са фащат и костури, но какво да направим, поне спасяваме капото му. Ден се, брат, моля да съм мръдница. Виж какво якичко си го направихме. Нашето местенце и тук си намерихме някакъв клон и си го закачим да слагаме водичките, агат си почуваме. Защото си ето ги жичици, вали да си към чакаме да гръмне и за да ти гледаме сега много да ни фащаме. Но сега след малко ще тръгваме гръмне, къде ще продължиме. Казваме, това място е фултърва. Тук един приятел точно тук фанаш тук, там фана пастърва, костури сме фащали тук, само кефални сме фащали тук. Обаче забелязай как това се е отдалечило, май е станало много, не знам.
И да, се върнем след малко. Айде, до след малко. Така хора, сега фащаме с моя най-добър приятел. Вие го познавате, Вишин Глайте. Не забравяйте да се абонирате в Ботанен канал. Сега тук ги пробваме пастървите. Аз съм на един мейфлайн от зеления, защото сега времето е, както ти потискащо. Аз знам, че цветния е за по-светло време. Видя ли го е? Ти май беше костроляк. Бай Кирчо, както вика фишинг зон. На Бай Кирчо. Ма той вика заради фиша. На Бай Кирчо. И сега тук върнахме малко хора и сега ще ви покажа малко проводки. Те ли? Я забравих. Чай сега тук е светлита и готово. Но... Аз мога сега да туря 2 грама, но не ми се занимава да закачам. Аз имам от другия цвят, но само че той е с 2 грама. Аз сега знам, че за това време трябва тако. Аз съм още едно пакетче мефа, общо 2. Това е наши пакетче, що е. Какво направя? Нищо да не скупи такова си мисля, че кората на пръста. Опа. Вода ме е ли брат? Шифоне ме, брат, я не ви. Прича, не е това. Кое? Не е това, да прича, не е това, не е това. На мен много бавно ме пропада силикона, майци. Май ще тура другия свет ли, сега да пробвам. Все пак нищо не се знае на кой ще удари. По-скоро хора ще седнем сега да хапнем, защото последно ядохме общо преди 3 часа някъде. И след малко си учим, след половин час, след 35 минути някъде трябва да тръгнем за да фащаме автобуса. Утре мисля, че има клип за щуки, ама не се знае още, нали? Да. Без по-скоро се знае. Еми, нали? Да, еми не се знае, ама да се надяваме и той много иска, и аз много искам. Пък ако ли не, може да дойма на тунджа пък за щуки. Ние утре ще има автобус, ма няма за вечерта. Само за сутринта и за обяд. Ако не ще дойдем сутринта до вечер, до обяд. Чай, аз са гаврайте с рибите. Както Миленко в един клип е, пича си фърля, чилва и само навете. Оп. Оп. Равномерно водене правиш. Бре, видя ли как изплю силикона от устата си? Бе, да. Ай, няма да псувам. Да, скривания. Ето сега го скарвам. Вече се, която лайф и остар финенс. Съм се отпуснал, защото аванса за реписа е чува така. Защото някой път рибите не могат да се закачат хубаво, защото не съм отпуснал аванса. Аде. Видя ли го е? Май пастървичка. Фанаха по водката. Трябва пака по една секунда. Да пауза. Как хубаво удари. Видя ли го е, чик? Тия пастъри са някакви много странни. Хора мисля, че е пастъра, защото пастърата много често като вземе и стои малко на едно място. Те ли? Ми костура знам, че са за... Може. Ама не ми е наранено флорото, пак тя тъз го взима. Или пък му е па да е кефал. Ми ко такова се? Крокозъбел. Ти знаеш, че щуката е произведена от крокодил?
Аз поне те мисля. Ама много си приличат. Кое? Гуси генг. Кое? Как? Що? Верно не? Стига. Това не е подставката за въдици. Но чупихме тук един клон и се направихме. Скъсах си мейфлая, чистито на мене. Трябва само нов. Не бе, опашката скъсах. Ай, хора, се върнем след малко. Всички маняци, тръгваме си. Не успяваме да фанем нищо. Какво такова? Не, извинявам се, обърках се. Аз фанах един костюр, ще го качая снимката е тук. И му е пратил и той фана, ако ми я прати, ще му я качая тук. По-забавяме пак да снимаме. Съжалявам за което и да. Това беше хора от клипа. Днеска времето бяха прекалено капризни, защото времето беше прекалено мрачно, може би, но нямаше почти калване на нито една риба. Само де излъвахме тия костурчета, но ние не сме ги търсили целенасочено. Се хванаха, но какво тако? Пак не сме на цяло капо. Днеска дъжд беше и то як дъжд. Направо много би. В момента сме двамата с моя В момента с моя най-напратил като мокри кошки. Съвсем леко изпечи, ма. Изпечи и удари. Да. Но сме като мокри кошки. Ето снимката на моя приятел на костура. Той е само фана. А я покажи на мой, или той го няма в тебе. Сега ги намеря. Дето ми го прати от тебе по месенджера. Чайте хора да ви го покажа моя приятел костура. Защото той ма снима. Стойте. По месенджера съм си го праща. Да. И се върнах малко хора. Ето го костурчето, където го фанах. Ето това. Одеве бяха по къса ръкав, каре. Да, ето го накратко костурчето, където го фанах. Одеве бяхме по къса ръкав за малко. Одеве беше изпяко само за 1 час маяка жига. Аз удосвам се с една синя тениска, синьо-зелен. И за малко се събляка. И набързо фанах костура. Моя приятел го фана и той одеве. И да. Това е хора от клипа. Надявам се видеото ви харесало. Ако ви е така, не забравяйте да натиснете мощно subscribe бутона, да лайкнете видео, ако искате да продължава този канал. И така, довиждане. Така хора, вече се прибрах от риболова, съжалявам, падна батерията на телефона, не можах да направя. Съм мислил, че свършва клипа. И да, това беше клипа, надявам се да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате му с камбанката, да лайкнете видео, за да ви излезат нови излекции и да, до следващия клип. Ай!